И здравейте хора, аз съм Слави и днешното видео ще бъде как да си хакнем абонати в YouTube. Сега, цъкаме тук и виждаме, че пише 44 абоната, защото аз имам толкова в момента. Копираме го и цъкаме Inspect. Сега ето тук и го изписва 44. Това го изтриваме и примерно пишеме 1000. И така правиме, тук цъкаме хикчето. Сега тук ще ни пише 1000 абоната. В същия начин правим и с това. Inspect 44 абоната пише пак. Ние го правим 1000 абоната. Ето така. И загласме с хичето. Тук сега пише 1000 абоната. Но тук още продължава да пише 44 абоната. И за което не мога да го правя, не знам как да го хакне това. Но това всъщност не е истински хак, а е шегичка. Това е да си пошегуваш с приятел, близък или така, да. Защото като рефрешнете страницата, ви излиза пак 44 абоната. Ето. Така че това ще бъде от мен. Надявам се клипа да ви е харесал и довиждане.